Здравейте! Показахме се малко като в бразилски сериал. Днескашното видео трябваше да е стрим, само че YouTube не позволи да направим стрим, защото явно няма сабскрайбъри още или не е проверен канала и му трябва 24 часа за да го провери. А неделя ми е единственият ден, в който мога да направя така наречено разопаковане и сглобяване на живо на този 3D принтер Bambu Lab A1 Combo. Ще започнем единствено с едно ножче, с което ще се опитам да отрежем едно друго. Ще ползвам няколко камери, така както се ползва на стрима. Затова ако ви изчезвам от кадър, няма нищо случайно, защото всичко правя сам. И ще се опитам в реално време да покажа как става заглобяването, колко време отнема, особено на един такъв с две телеви ръце като мен. Така че предлагам да започваме. Сега, какво имаме тук? Имаме един огромен кашон, който тежи, и то бая си тежи. Отваряме го с тази отварячка за кашони. Надявам се да ми свърши батерията на микрофона, защото би било доста неприятно, тъй като очаквам това видео да отнеме поне 2 часа. Няма да го монтирам. Опитвам, може би единственото, което ще монтирам е да поставя 2-3 снимки вътре в... Как се казваше? В видеото. Но ако и това не стане, всъщност аз снимките ги имам готови и ще ги покажа по най-глупавия начин. Идеята е да покажа как изглежда приложението за включване на принтера на Bambu Lab. И така, какво откривам тук? Дигаме шум. Има найлончета, което е прекрасно. Сега ще включа тази камера, за да се види какво има отгоре. Извинявам се за лошото качество, но това е едно много старо GoPro, което имам от 1524 години. И нямам намерение да го сменям, защото ми е подарък и си върши идеална работа. Сега отваряме тук найлончето. Има и такива неприятни звуци. Кръц-мръц. Засичаме. Сега е реалното време 17:50. Какви ли не глупости прави човек в неделя. Какво намираме тук най-отгоре? Имаме картонче. Сега ще го покажа на голямата камера. Картонче. Картонче с кратка инструкция, която би било редно всеки да ползва. Аз само ще отворя, за да видя какво има в нея. Естествено, не сме от кръжока, ръцете ни пречат. Може би от дългото пътуване или братите китайци са се престарали. Тук има стикерчета. Охо! За любителите на стикери. Това е много ала Apple. Apple обичаха да правят такива неща. Тук има QR кодове за всичките приложения. Има някакви опътвания на езици, които аз не знам. Това е кратко описание, че тази плоча, която тук е залепена, това е плочата на принтера, е гореща и трябва много да се внимава. И имаме кратка инструкция за това как да се монтира и какво има в комплект. На първо време, при отварянето имаме тази плоча. Всъщност започваме отзад напред. Трябва да дадем това хубаво жълто ножче. Режем. Кръц. И от тук кръц.
Имайте предвид, аз съм пълен лаик, освен това съм известен с това, че не съм от най-бързите хора на света. Общо взето правя всичко бавно. Когато се приближавам до тази камера, може да има един шум, защото за да бъде всичко както е в един лайв, аз го записвам на живо с помощта на OBS Studio. Така става и при включването между камерите. Но горкия лаптоп не може да издържи на натварването, което му прави OBS. И там хвърляме буклука. Ето този хубав златист цвят. Според мен не съм първия. Всъщност, то е ясно, че не съм първия, който ги показва тези неща. Няма и да съм последния. Но до сега не видях някой да го прави по този начин на живо. Какво имаме още? Тук имаме целият принтер, но за да не ни тежи, това е стойката. Стойке. Я да ме, ако смениме ракурса, какво ще каже? Това е стойката на AMS устройството за подаване на филамент или как се казва? Пластмаса или как се казва? Аз не знам как се казва тия неща. Това са различните, как да кажа? Ето го. Докато се усетя на коя камера съм, мисля, че на тази ще ми е една идея по-лесно, защото просто свикнах с нея, пък и мисля, че и качеството е малко по-добро. Това са държачите за шпулите с филамент или, казано накратко, различните видове пластмаси, които се използват за печатане. Няма защо да обяснявам какво представлява този принтер. Той е, може би, една от най-популярните, как да кажа, един от най-популярните инструменти за начинаещи. Нещо, което не очаквах да видя. Сега ще извада част от стереопорчетата. Стереопорч. Извад. Мислих, че в комплекта ще е само системата за подаване на няколко цвята. Хвърл. Мали оплаших кучето. Кучето Никодим е тук в студиото. Как да ви го покажа? Няма сега. Той сега ще се присъедини към нас и на някои от горните камери ще го покажа. Така, това е тук системата за подаване на материал за печатане. Надписани са 1, 2, 3, 4. Не знам това, ако го махна. Надписите изчезват. Оставяме си ги, защото не че има някаква разлика. Но всъщност казва коя шпула, коя трябва да бъде, а това са номерата на подаващите устройства. Ще стигнем и до тук. И сега нещо, което ме изненада. Аз мислех, че няма да го има в комплекта, тъй като си взимам комбото. Но се оказа, че не съм прав. И това, уважаеми, е вторият държач за филамент, който си върви в комплекта, когато има единична, т.е. когато няма системата за подаване на няколко цвята, това е единичната стойка. За момента я махам, но предполагам, че ще направя така, че да мога да я ползвам след време. Тук е достатъчно разхвърлено, но от години правя опити да го подредя. Обаче имам едно съмнение, че изхвърлих нещо, което не трябваше да изхвърлям.
До тук нищо съществено. За огромно мое съжаление, да. Значи, ще е тъжно, ако са ми спестили нещо, което съм виждал, че го има по другите, как се казва, по другите разопакования. Сега най-много да смачкам кучето. Не знам къде изчезна. Там е. Добре. Чекайте, ще смениме камерата с тази, за да се вижда точно какво прави. Реално един нормален човек много по-бързо ще свърши тази работа, която аз правя. Чисто и просто, защото няма да се налага да превключва между отделни камери. Но, ако снимате видео за разопаковане, мога да ви кажа, че това отнема адски много време. Самото снимане. Принтера не е тежък, но ето е тази система с вадене с найлоните, да ви кажа, хич не е удобно. Години наред съм се занимавал с това да продавам телевизори и разни други такива устройства, които и най-големият телевизор сме го вадили или през дъното на кашона, или го обръщаме и дигаме кашона. Много рядко е по този, чисто казано, така честно казано, идиотски начин. Кът. Не. Ще пуснем другата камера, от която да се вижда какво правим. Това представлява в момента нашия пакет. Ето, вадиме го. Има картонче, което предпазва тази част. Това дава, че се вади отделно. Браво! За момента ще го подпра тук на този кашон. Най-много да падне, да се счупи. И видеото ще приключи тук. Така, имаме в комплекта филамент и тръбичките за системата за подаване на въпросния филамент. Имаме и силика гел, който малко се е вкаменил. Така че може да го пропуснем. Отстрани захранващ кабел, много интересен, с предпазител. Явно да не укъси някъде. Тук има. Какво има тук? Това е стойката за почистване на дюзата или така наречения екструдер. Така. Имаме тези аксесуари. Това е комплекта за сглобяване. За съжаление не виждам подаръка, който го слагат в някои бройки. Не знам. Поне така ми се видя на едно видео на едни младежи, че вътре имаше тази мишка, която човек сам да си разпечата. Но сега като няма. Сега тук няма да ревем. Тъйде. Това може би е било първоначална промоция. Това е относително леко. Ето. Тук няма никой. Съжалявам. Хопа! Това е поредният кашон, който по българския закон трябва да пазим. Това е много леко. Леко. Ето тук също няма нищо допълнително. Съжалявам. Искрено съжалявам. Мислих, че ще си направя мишка. Но няма да имаме мишка. Това е плочата, която поставяме тайна. Това мисля, че трябва да стои по този начин. И започваме лека по лека сглобяването. За кратко
ще ви шумкам, което лично аз много мразя по видеята, когато някой шумка, хрупа, създава всякакви такива никому ненужни звуци, но ще се постарая да съм бърз. Това явно е опаката страна или не е опаката страна. Опаката е. Браво! Но искам, ако мога да разкарам тези неща от тук, за да не ми пречат, да не се блъскам в тях и най-вече да не блъскам камерата. Така. Мъчно ми е, че си нямаме мишчица. А може просто хората да се били поръчали допълнително и аз да не съм разбрал. Понеже в някои от видеята за разопаковане не се говори и за сглобяване. Какво да направим? Така. Ами да, по списък няма мишка, така че какво да направим? Такъв е живот. Животът е такъв. Животът е суров. Така. Превключваме на тази камера, от която камера нищо се не види. Какво трябва да се види от тази камера, бе? Трябва да се види, ето е това. Неправилната камера включих. Сега тук ще ми се виждат долната част на телото, което не е най-прекрасното нещо на света. Но тъмън може да се покаже какво има предвид производителя. Тук има описание къде има винчета за махане, къде има такива за поставяне. И предлагам да започваме. Така, до тук вече 14 минути изхабих от вашето безценно време. Моето съм решил, че ще си го хъбам, защото трябва да хъба и вашето. Това никой не може да каже. Сега, майче тази история трябва да я сложим първа. Да. Точно така. Това го режем. Пинк. Да, бе, да. Пинк, ама пинк. Пинко. Розовата пантера. Какво се вижда? Нищо не се вижда. Ядем. Така. Това го премествам за малко тук, за да не пречи. Така. Тук има 1 милион предпазващи предпаски. Така, поглеждам надолу, за да виждам дали ми работи микрофона. Така, това е основата на принтера, която се движи напред и назад. А това рамо се движи, има движението нагоре и надолу. Сега, като един средно интелигентен идиот, мисля, че ще се справя в рамките на обещаните 2 часа. И това стои по този начин даже. Охо, и се движи. Имаме движение на хоризонта. Браво. Така. Сега, кое къде стои? Така, както гледам, това по опътване каза, че първо трябва да отстраним, почнали сме отзад напред, естествено, да се отстранят ето тези две части. Чек, сега ще прехвърлим на нещо, което бутнах. Това е изсушителя за въздух. Защо? Защото е много препоръчително когато принтирате, помещението да е достатъчно сухо. В момента от моето присъствие, сега ще пуснем тази малката камера, с която ще видите за какво иде реч. Куче. Съжалявам, бученци. Къде отидоха нещата? Ето ги. Така, тук държа една малка камера и тя е номер 3. Правилната камера е това. Бутнахме си нивелира току-що.
Но пък ще ви покажа. Какво да ви покажа? Показвам ви, че тук е 29 градуса и 38% е влажността. Защо го казвам? Защото преди да започнем стрима, преди да започне подготовката за стрима, който не се състоя, нали? Заби ми мишката, прекрасно. Отби ми мишката. Преди да започна стрима, тук влажността беше 33%, като 30% е препоръчителна. Също така много важно е, чакай сега пак ще превключиме на това нещо. Тъй. Много е важно и да е добре нивелирана масата, защото при калибриране на принтера това също оказва своето влияние за добрите резултати от принтирането. Така. И отиваме на тази камера, която общо взето ще гледам с нея да работим повече, тъй като майче при нея и качеството е малко по-добро. Ще ми виждате по-често гърба, тази част, тила. Но за да мога да показвам кое какво е, смятам, че тази камера ще е малко по-удобна. Така, първо трябва да видим дали имаме всички инструменти. Предполагам са ги сложили, защото доколкото видях в другите... имаме за почистване. Ето. Имаме игла за почистване на дюзата за филамент. Нагряваща се дюза. Тук имаме 4 винчета, които 4 винчета се водят BT3-8. Защо са 5 всъщност? Никой не знае. Така. Имаме винче, което е самостоятелно. Ще видим за къде е. Това е смазка. Един вид. Още няколко вида смазка имаме тук. Това са различни видове грес. Тази грес майче се ползва за тази част на принтера. Като гледам, в момента е добре смазано. Ще ви покажа след малко. И имаме 6 грамче. Дънк. Още хиляди винчета и винчове. Вау! Това са принадлежностите, доколкото разбрах. Значи това са резервни части. Да, това са резервни части за самия принтер. Мислих, че това ще са принадлежностите на тази система, на AMS системата, но може би не съм мислил правилно. Имаме и второ 6 грамче за някакви по-тънки винчове. Винченца, болченца и гайченца. Така. Да започнем да разглобяваме или да разглобяваме. Първо ни казва, че трябва да разглобиме тази част. Да, изпускаме много. Кръжока, ръцете ни пречат, е доста така при нас е в силата си. Я да видя всъщност, ако го обърна към другата камера, няма ли да е по-добре? Може би няма да е по-добре. Така, извинявам се, но работиме с материали на клиента. Да, ето. И превключваме тук. Дано да записваме, защото ще да е доста весело, ако не записвам. Ето е това нещо. Трябва да се отвие. Много лесно се отвиват тези винченца. Те предпазват това рамо да не шава много нагоре-надолу. Поне по инструкция първо се маха това и след което на плочите нещата, но кой каквото може да направи, това прави. Фиксирал съм няколко така камери, които уж да дават
пълен обзор на нещата. Дано всичко да е наред. Ето, вече тече 22-та минута. Така. Добър ден, добър ден. Ами, копрем се. Така се издърпват тези чудеса. Издърпахме ги. Тъй като има малки проблеми с ръцете, е малко сложничко. Така, и да внимавам да не отрежа кабела. Ще да е доста весело, ако го кръцна. Това тръгна надолу. Гледах в някои видеа как, за да се предпазва тази релса и рамото от как се казва, от запрашаване и от замърсяване, се прави капаче. Но това ще го оставим за малко по-нататък. Сега, след като сме освободили всички тези части, обръщаме тази история така. Кукурику. Слага се плочата. Показва се как се слага плочата. Плоча. Така. Тук слагаме плочката. Няма никаква философия. Това е на магнити. Вау! Бая силни са тия магнити. Да. Уж има тук водачи. Обаче да ви кажа, че от сега виждам един дефект. Не ляга абсолютно съвършено равно. Или от тук ще има малко разлика, или от другата страна. Чекнем да с тази камера ще ли мога да ви покажа. Да се надяваме. Така. Ето тук не е равно с тази част. Вижте. Отгоре съвпадат. Ето тук вижте. Всъщност тази част явно трябва да прилепне много плътното и така. И пак не са равни, но няма сега тук да предираме на тия неща. Така, връщаме си камерката обратно. Така. Отгоре тази камера нас не ни радва, затова отиваме на защо ми заспива мишката. Никой не може да каже. Така. Според мен това е не знам от какво е. Така. Сега. Това нещо отзад се маха. Но на първо време, преди да го... Това се издърпва напред. Нали така? Гледаме. Така. Тази част застава по този начин тук. Въпросът е как да не го застъпя. Много обичаме да не застъпваме разни работи. Да се надяваме, че няма. Не. Не само, че не трябва да се надяваме, това трябва да го отлепим просто. Добрите хора не ни го казват, че това трябва да се отлепи от рамото. И това нещо твърди, че трябва да застане отгоре. Влезна си като у дома си. Така, връщам го малко насам. И тук има една камара бинчета, които след това трябва да се завиват. Тази пластина се маха, доколкото разбрах. Как се маха? Като се маха?
Стига де. А тук какво има? Я да видим. Тук също има някакви бинчове. Това никой до сега не го е махал. Ето, аз си го върнах обратно. Всъщност, вие нищо не видяхте, нали? Разглобявах. Ето е тази част. Ето това нещо. Се опитвах да го разглобя, но всъщност така се вади. Вътре няма нищо, има и бинчета. Така. Сега много се замотах. Въпросът е защо това не мога да го извадя. Значи, мога да ви кажа, че по тези видеа, които дават за анбоксинг, не знам си какво си, не знам си що си, нещата не са точно такива, каквито са. Не виждам това как може да се извади без да го щупи. Може би с това трябва да си помогна. Аха! Добре, сега разбрах каква е идеята. Нагоре и назад. Да видим. Боже, нямаше сета. Ми кажете нагоре и назад. Да. Така. Да. Хората са го нарисували, ама на следващата страница. Та го поставяме тук. И тази камера мога ли да я завърта така, че вие да виждате една идея повече, с надежда, че няма да я бутна. Аз също нямам идея какво вижда камерата обаче. Ето така. Така. Сегинка. Започнаха да ми болят краката още от сега. Прекрасно. Както казваме, имаме време, но. Така, тук са всичките тези зелени истории, с които ще се борим. Сега, ако наклоня тази камера, докато работи другата, айде. Не знам защо забива мишката. Така, аз ще се опитам да наглася камерата. Така ли беше, бе? Така е. Вау! Това тежи много. Ама да ви казвам колко много тежи. Така. Blackmagic е тежка камера, да знаете. Ако някой не ви го е казал, защо забива мишката, това не мога. Как ме ядосва. Не знам. OBS-а да е толкова тежък, чак не ми се вярва. Така. Тук има едни бинчета в зелено. Чакайте, сега ще го направим така. Ето е тези. Тук ще трябва да сложа съответните винчета, зеленки. Сега, ако са ги надписали така добре, сега ще какво пише на едното. Не знам дали се вижда така. Всичките са именувани по някакъв начин. Само дето моя милост не си взе очилата. Сега като не съм си взе очилата, какво правим? Какво правим, питам? Така. Надявам се. Сега това се пише for IMS. Идеално. Това е
Никой не знае. For Wiper. Така да ще го оставим накрая. Така, единичният винт. Къде отиде? Да, този единичният винт е за за това нещо тук, което сега се залепи за кабела. За почистването. Добре. И for top mount. Браво! Това са 3. Кое е това top mount? Това може би е това голямото тук. Не знам. Ще разберем. Сега. For Scraper. Сега. За това ли да е? Не. Номерирайте си ги, уважаеми. Аз не виждам. Добре. Да видим какво сега трябва да се сложи тук. Пакетче едно. Да са тук тези. Вие знаете ли, че може да се окаже? Аз хубаво ви показвам. Ето, трябва да сещам да сменим камерите. Че майче от тук се вадат тия чудеса. Ай. Тук има още. Ето, това е за базата. Ето ги за базата. Ето! Току-що изгубихме половината части. For AMS Lite. Ето е за това. Добре. Ще го търсим това по-късно. Ура, намерих ги. Сега трябва много бързо да ги нареда. Всичките тези винчове. Така им казвам, не знам защо така. Имаше един младеж, с който работихме преди години. Той така им казваше винчове и аз от него съм поприхванал. Има едно индустриално количество. Така. Всичко това тук трябва да влезне много внимателно. Не знам, ако ми на другото, какво ще каже? Пак ще е така. Ето тук влиза във всичко, що е зелено. Май. Тук има две скрити. Не ги нямаш да ги видя. Казваме честно. И тук. И не знаем защо обаче ми останаха 3. Не би някъде съм пропуснал. Не ми се вярва. Сега ще ги завия. И не знам защо защо нямат фаски. Тия неща. Не знам откъде ще се вижда по-добре. Правим ето тези магии тук. Видим как е на втора камера. Още по-малко се вижда, но това явно няма никакво значение. Ето така.
Сега идеята е да завия просто нещата набързо, колкото да не се разпаднат. И да видя защо имам тук 3 винта, а предполагам, че там ще са 4 в другата част. А не, 2 са. Значи един резерва. Я път тия. Давате резерви. Така. По принцип, не е за препоръчване да се... Как се казва думата? Не е хубаво тия неща да се затягат с винтоверт или нещо такова. Със сигурност ще имате някаква трещотка или някакъв механичен такъв електрически уред, с който да се опитате това да го завиете, но дълбоко не е за препоръчване, защото може да му е за последно. Особено тук, както са... Това е алуминий. Сега тази тук прямо тръгна тегаво тая резба. Представете си какво може да стане, ако го направите с някакъв винтоверт. Където е предвидено да ползвате... Това сигурно ще превърта, нали? Да. Където е предвидено да се да се ползват ръчни уреди и инструменти, ползвате тях. Защото иначе става лошо. Така, сега как да ви направя да го направя да е една идея по-интересно? Защото тук, освен да ми виждате газа с извинение, нищо друго няма да видите. Така. Ще се побъркам. Защо това нещо не се превключва? Защо забива тъпата мишка? Ето. Сега... Тъй. Така, малко зум. Повторно кликане, малко надолу. Даже малко нагоре. Оп. И продължаваме. Това е. Рисковете на живото предаване са живи рискове. Тук това успях ли да го навия? Така. Това. Така леко го разклащаме, защото тук го бях стегнал, а вече се отпуснал заради това, че тук затягам други винтове. Сега не мога да направя свръхинтерактивно, но вече 40 минути завиваме ни винченца. Въпросът е това нещо го подкараме да тръгне. Реално, ако няма снимане, смятам, че 20 минути надолу пада времето за монтаж. Само тук има едно винче, което мен не ме радва. Ето е това тук. Защо не ме радва то? То не е радостно. Това тук много дозавинтим. Ето, плъзга се. Наистина ще се окаже, че са оставили едно бонус. Ти да видиш. Винаги е хубаво да завъртите половин оборот, докато кажеш трак, за да сте сигурни, че си е влезнал в резбата. Вече няма да тръгнете да правите нова резба. Това се върти супер мазно. Ето, виждате ли как тръгна криво? Казаш трак. Сега би трябвало да върви нормално.
Това не е гаранция, че нещата ще са както трябва. Да ви кажа, че до тук сме свършили 1/4 от работата. Това винаги по видеята ми се е струва, че е най-сложното. Сега продължаваме нататък. Тези ги монтирахме. Ето това нещо. Така изглежда опътването. Отиваме на следващата страница. Това е свършено, това е свършено. Сега, на теория, ето тези неща тук. Чекнем, ако превключа. Ще ли успея? Да, ура! Само че едно. Ето това тук. Тези релси, тази вътрешната част трябва да се смазва. За първо включване не дава да се смазва, но след което почти сигурно ще се наложи. Така, връщаме тази хамалогия обратно. Цялото това чудо на техниката. Внимателно. Внимаваме да не изчупим повече неща, отколкото е положено. Така. Влезна. Ядем сега тук. Улучихме ли отрас? Улучихме! Ура! Тая хава се завърта така. Ядеме. Пречат ли си? Не си пречат. Това е хава. Сега. Продължаваме нататък. 1, 2, 3. Това да кажа штрак. Штракна. Сега, след като това вече е наштракано всичко, отиваме на следващата страница. И ни казва да го обърнем на умряло. Значи връщаме си го това обратно как си беше. И му дигаме краченцата. Това не е най-културната поза, която ще това да вземе. Но какво да направим? Отдолу трябва да включим. Остане едно винче. Ура! Трябва да включим някакви работи. И за да може това да се вижда. Виждате таратанци, нищо не виждате. Сега тази камера, хубавата камерка, ще я свалим. И ще я сложим тук. И се надявам да се вижда едно друго. Така. Сега тук трябва да влезе цялата тази система. Не е лошо все пак да превключа в тази камера. Идеално. Тук трябва да влезе цялата тази система, като тук има USB-C. Ето това нещо. Трябва да улучим. Не винаги улучим от първия път, а от една възраст нататък HDash. И тук има винченце. Това се штракна. След което предполагам, че това винченце се завива с тази история. Ако успеем да го завием, значи сме улучили. Може би не сме. Я да видим. Защо не ставаш? Ето, това трябва да влезне тук. Този винт влиза там. Добре. Както се казва, има нещо това не е... Това реших, че е обелено, а това всъщност е направляващата част, която го направлява да влезне тук. Сега. Защо? Сега това ще ни скъса нервите, сигурен съм. Всъщност, още по-сигурен съм вече, че не ползвам правилния... Да. Късно е, чадо. Мандалото лопна, казал дядо Поп. Сега...
И тук, за да се вижда една идея по-добре, как да го направим? Мисля, че се видя, че това го завих, но чекайте да превключим на някоя камера, която ще показва какви глупости правя в момента. Така. Ще свия крачетата на камерата, на статива. Защо ли? За да може на вас да ви е удобно да виждате, а на мен да ми е неудобно да работя, естествено. То иначе се губи ефекта. Разбирате, не? Така. Дигаме тази камера. Ейгона. Камерата е дигната. Микрофон още работи и превключваме обратно на тази камера. Вече тук се виждат. Нещо, което ми направи впечатление още първия път, когато гледах някакви видеа за този принтер, е тук обозначаването на тези кабели. Сега според мен, не искам да обиждам никой и в никакъв случай хората, които имат някакви затруднения, ментални, умствени, физически и така нататък. Но в особена форма на аутизъм са имали тези, които са направили въпросните кабелчета. Защото, вижте сега тук, бойдисали са, вместо да бойдисат самите конектори в съответния цвят. Ето вижте сега това как стои жълто, а трябва да влезне в белия конектор. Защо? Защото има бяла, тук, как се казва, опашчица, някакво тиксенце и така нататък. Също се отнася за зеленото, то е бяло. Някак си отвътре на човек му иде да си го хакне в тая бялата част, но не, той има тук зеленко. Значи го слагаме в зеленото. Така, доста алтернативно мислене имат братите китайци за някои неща, но какво да кажем? И това се пъхква тук. Пъхква се, ако успеете. А можеха да бойдисат самите боксички, самите конектори, да ги направят в съответния цвят. И тогава нямаше да коментираме кое, как и защо. Да ви кажа, стигнахме вече до връщането на какво връщане? Нищо не връщаме. Това си е така. Това го щракваме и връщаме принтера в основната си позиция. Плак. Добре, видях го, че забива. Сега виждам. OBS се забива при записа. Така че почти сигурно ще имаме някакви проблеми с записите, защото гледам как насича. Иначе казва, че не губи фреймове. Обаче това доколко е вярно, никой не знае. Кога ще превключа? Никога. До година. Какво му остава, не знам. Ето къде е топло. Толкова ли го мъчи? Не знам. Сега тръгна. Не мога да превключа между... Така. Идеята е, че дойдохме до момента това да го върнем обратно на мястото. Сега. Тадам! Така изглежда самото принтер. Смятам почти да го поставя в неговото оригинално място, където и както ще бъде. Абсолютно нивелирано. Не абсолютно, но е колкото може и нивелирано. Там трябва да стигне още малко. Вчера не беше така. Но явно аз го мерих по средата. И нямаше сложен принтер. Принтерът тежи, така че той малко изкривява ситуацията. Може би, за да е по-прав, трябва да го сложим тук максимално близко до тази част. Сега казва ни да завъртим екранчето. Тадап.
свършим много важна дейност. Завъртане на екрани. След което правим още по-важната дейност, повдигане на камера. Цак. С вниманието да не я бутнем. Сега, след 52 минути мъки, казва ни да поставим тази джаджа. Ето е това нещо. Уважаеми, не сме отрязали отрязка. Ето, не я режем. Държим се културно. Нищо не режем. Тази отрязка влиза там. А как влиза там тази отрязка? Някой може ли да ни каже? Много интересно тиксо се използва тук. Ако не бутна камерата, няма да съм аз. Извинявам се. Щях да потроша камера за няколко хиляди лева, което не ме радва. Исках да покажа, че това е много интересен материал. Това е платнено тиксо. Закачаме си го тук. Твърдят, че това нещо влиза така тук. Няма да видим, мога ли да включи тази камера. Така. Това нещо влиза тук. И ще се опитам по камера да го вкарам. Да, това да не е по спомен да го вкараш. Добре. И тук отдолу има винченце, което трябва да се завие. Всъщност има ли такова винченце? Не се вижда добре, но по опътване пише, че има. Така. Ето, това вече е монтирано. За момента ще се опитам да му намеря винта. Това беше едно единично винченце. Ето, това трябва да е. Защо е лайпър? Не знам. Те в смисъл на чистачки. Да, като почистващо почиствалище. Не е това, значи е следващото. И тук е, освен докато луча дупката. Така, дзъки. Готово. Свършена още една отлична дейност. Така, сложихме винченцето. Сега казва да заглобиме AMS системата. Тези винченца отиват на съседната платка. Си речни данни. Ще ги поставя тук в нещо като кутийка. Така. Това нещо слагаме тук. Така. След което текстови отдиваме тази бътка. Такър. Вимайки да не си отрежа нещо. Така, с японски нож режеме китайски неща. Сега, как е логично това да стои? Няма да видим. Спрямо крачетата.
От тук са 1 и 2. Ето е така трябва да стои. Има логика, защото кабелчето, което е отзад, ето този кабел, той трябва да, ето го тук по опътване, той трябва да е отзад, защото той влиза на гърба на принтера. Това нещо се захранва от принтера. Така, ножченце. Това е едно от най-опасните неща. С ножа нагоре. Винаги, ако можете, го правете настрани и навънка. Рязането. Цак. Защото така нагоре малко... Да. Не. Сега. Какво казва, че трябва да направим на следващото? Трябва да завиеме винченцата. Имаше 4 винченца, които пише, че са за AMS стенд. Те бяха малко повече в интерес на истината. Имаше и в тези, които ги отворих. Ето ги. Това е за... Ето това. Ето тук пише за AMS. Ето сега ще го включа. Че тая камера мога да си я фокусирам. Тук пише за AMS Light. Опа! И какво макро има този обектив? Страшно. Така. Продължаваме. То мога ли да го наведа още една идея? Не, то така си е добре всъщност. Не пипаме. Даже така ще е по-удобно за тук. Кръц. Така, движението, казахме, навън. Не режете към себе си, защото ще се резнете. Сега не на... Оп. Искам да видя, но мисля, че пак е голямото. Не знам за какво е малкия... Тук има едни дупчици, които трябва да съвпаднат, предполагам. Освен всичко друго. Да. Дупките взехата съвпаднаха. Как да ви ги покажа, че са съвпаднали? Което така за човек на една определена възраст не е най-понятното нещо. Ако мислите, че има автофокус, ето ги тук дупчиците. Това ще мога ли да го ползвам така? Не. Още по-сложно става. Какво да ви кажа? Нема да стане. Искаше ми се, но няма да го бъде. Малко ще ми гледате гърба. Така е. Докато се обяснявам, но след това може да съм го навил. Интересното е, че има 4 винта. Има 8 винта, пардон. 8. Реално са нужни само 4. Може би наистина другото пакетче, на което пише AMS, беше по-подходящо в този случай. Къде го плеснах? Имаше още едно, на което пишеше AMS. Добре, загуби го. Нищо. Върши същата работа, като го гледам. Това ми е редовния номер в живота. Аз с това се занимавам да търся разни неща, кое къде съм оставил. Да, това е стенд. AMS стенд. Какво разбират по AMS стенд? Може би този другия.
Но ние и него ще сложим. Ха-ха, те какво си мислят? А защо не го нарисуват като за идиоти? Сега ще пробвам нещо, да видя има ли разлика. Може би няма никаква разлика между едните и другите. Има разлика. Я пробвам това дали ще стане. Да. Не. О, да, това е. Грешката е моя. Затова за такива идиоти като мен трябва да има по-подробни описания, кое какво значи. Не се окаже, че сме пробили кабела вътре. Та-да-да-дам! Как разбирам това как се казва? Точно, това е IMS Lite. Обаче, ние го махаме, защото според мен абсолютно никому не е нужно да с тия големи винтове да се слагат. Да. А на какво пише на този, който току-що изсипах? Много съм добър. И на двете пише IMS Lite, което е много странно. Не, стенд. Това е за стенда, това е за мъничкото. Сега, докато вода спорове сам със себе си, да видя тук какво има. И това е за защипване, така че не виждам. Аз ще сложа малките, па ще спестим големите. Не ми се вижда логично да се слагат тези големи винтове тук. Да. Хоп, каза Штрак. Минахме 1 час. Това е добре. О, така влиза много по-мекичко това. И оттам тази страна. Да, той има само 4 дупки. Аз не виждам смисъл да се слагат тези истории, които при това са много дълги. Чекам, че могат да се засекат едно към друго. Така. Его, това нещо стои по този начин. Отвиваме му кабелчето. Кабелчето. Долни лавери, нищо няма. Така. Мисля, че ще го включим вече. Ето тези, които извах. Вижте какво им случим тези хубави винченца. Такъв е живота. Сега ви казвам български. Сега казват, че трябва да включим шпулите. 4 шпулки. Има картинка. Ето, не кажа, че няма картинка. Но до толкова е окартинчосано, че не би трябвало да ги сбъркаме. Казва, че това е за 1 или за 3. Ай, ще го сложим на 3. Таратанци. Аха. Ето показваме на 2. Отвътре има профил, който договаря на този профил. И трябва да съвпадне профила и да кажеш трак. След което правим от тази страна абсолютно същото. С 1 и с 3 е по-сложно, защото тук е четвъртито. Това е квадрат. А в квадратчето по-трудно напипваме кое къде е. Ура! Сложихме ги. Сега това мило нещо ни казва да сложим тези неща, на които аз изгубих една известна част от... Не.
Изгубихме му едно друго. Това е резервно. Поне така мисля. Или то е за единичното също става. Да, уважаеми дами и господа. Късата част, ето това нещо се закачва за това нещо. Как се закачва един Господ знае. Сега. Много ми е интересно тук има ли номерации. Няма номерации. Няма. И защото аз не виждам, уважаеми, какво ще каже фенерчето? Няма номерация. Те и в това казват, че няма. И как избираме кое е едно? Може би има някаква картинка? Не, няма картинка. Защо па да има картинка? Просто добър ден, добър ден. Сега. Няма картинка, прибираме си никому ненужния телефон и ето сега, гледайте сега. Какво разбира човек от това тук? Какво? Нищо. Звънци. А може би някой трябва да го прочете все пак, а? Какво ще кажете? Смятам, че не е лошо да се прочете. Така. Така. За отгоре не казват кое е 1 и 2. Значи казва първо да го инсъртаме в 1 и 2. Не следно указанията. Ето ги. Аха, едните са по-къси. По-късите са 1 и 2. Например, това е 1. Това е 2. Тук има нещо за натискане? Не. Веднъж като... трябва да кажа штрак. Чуйте, сега казва штрак. Да го пречупим. Мърда. Чек сега да покажем на тази камерка как става. Ако успея. Ти да видиш. Така, респективно 3 и 4 са по-далечните. Това мисля, че служи, като го натисна, нищо не се променя в цялата ситуация. Освен, че това цялото се накланя. Не знам каква е идеята. Това е 3. Това е 4. След което се случват нещата тук. Отново минаваме на другото. Цък. Имаме микрофон. И има микрофон. И сега се опитам да разбера кое е. Това е 2. Значи, кое ще е 1? Това всъщност 2 шава. Едно, ако приемем, че е това е 1. И започвам да ги слагам така. 1. Така. След което вземем 2. Двенки. По часовниковата го слагам. Не знам дали е правилно. След което ти какво си? Ти си точно 3. Ти ли си 3, че стане? Ти си 3. Аз се чудя, то пропада целият такова, бе, хора. Така. Малко тук се
джамбосаха нещата. Това не ми харесва. Как се усукаха. Така. Тук има опцията да сложи още едно. Но за момента е така. Така ли трябва да стои? Според картинката не трябва да стои така. Но какво да направим? Мога ли да ги измъквам? Не. Казва, че измъкването е почти неизмъкваемо. Я да видим. Не. Това от тук нататък вече няма вадене. Както съм си ги осукал, не след това мога ли да го осуча? Не, махни се оттам. Да. Ето. Една идея по-добре стана. Ето го. Така, цялата история вече е напред. И казва, че вече трябва да сме поприключили. Добре, ти да видиш. Остана тази част тук. Как да го кажа? Кое ни казва това? Къде трябва да бъде според него? Според негото си. В това, което е по-близко от двете. Не може да се обърка, защото тук има такава хава. И слагаме тук. Така. След което закачаме. Няма фолио, нали? Няма. И трябва ни един захранващ. Ура! Стигнахме до захранващия кабел за час и 14 минути. Значи, това, което казват по клиповете, че заглобяването за сам човек е за около 40 минути. Това е абсолютно нормално. Особено като не може да разбере какво е надписано. Какво да направим? Такъв е живота. Ще кажа, че съм някакъв голем философ. Не съм, само дървен философ съм, но това е тема на друг разговор. Така. Тук отзад се включва това нещо. Иде. Кой съм казал, че наопаки? Не може да си наопаки. Просто си настрани. Никой не бих се сетил, че това може да е настрани. За първи път такова нещо ми се случва в живота. Това да е настрани. Пъти! Така. Уй. Сега ще бутнем камерата. Тази маса, на която сега съм сложил принтера, е купена специално за целта. Няма да казвам от кой магазин. Да, ако махнете предпазителя, ето е този предпазител. Ако се махне, ще може да се включи в контакт. Разбирате ли? И уважаеми, какво се закачи? Намерих това, което бях изгубил, което може да се сложи втори път някъде. Не. Казва си, че това си е така. Сега някой ги гледам. Това тук го регулира да е по-близко едно до друго. Някои правят така. Това не знам за какво е. Резервно. Май, че сме готови,
И казва да натиснем копчето. Много обичам. Значи трябва да има по описание 20 см зад. Това горе-долу са 20 см. Зад гърба на принтера. Няма още малко. И респективно така. И отпред ни трябват 10 см, които ние ги имаме. Идеята ето е до тук. Значи тази маса, която съм взел е 70 см. Това бюро е 70 см и пасва идеално. Така. Я да видим какво ще правим. Тук нататък. За това го места. Като за системата. Така. Слагам го малко настрани, защото има невероятност. Си направо сигурно, че ще го ударим още няколко пъти. Включваме, да видим дали ще се случи магията. То проговори. Нещо каза. Уха! Защо ли не се очудвам? Ето, трябва да натиснем старт. Избираме английски. Просто гледаме какви са другите езици. Да. След което избираме, че сме Europe. Слава Богу. Така. Сега да си избереме Wi-Fi. Така ни се казва Wi-Fi. И не, че някой много ще види. Но, да не кажат, че не съм предпазлив. Имаме много сложна парола на какво да ви кажа, положението е страшно. Даже намерихме нетворк. Вие да видите за какво става дума. Така. Сега. Какво исках да ви покажа? Тук на тази камерка по най-идиотския начин ще ви покажа два скриншота. За да спеста малко време. Това го свърших вчера. За въпросния бамбулап. Как се... Хубаво съм ги направил скриншотовете. Не е лошо да ги... Не мога да ги покажа. Така. Така изглежда самото приложение. Това е в Apple Store. Има го и в Google Play. Няма никакъв проблем. Аз съм от тези луди хора, които имат всичко. След като се изтегли, излиза такъв един екран, след което тук трябва да дойдем на Device и да го сканираме. А тук отдолу вече са другите настройки, които може да направим от основната страница. Затова моя милост, сега ще си... Аз си направих регистрация и сега ще се опитам да влезна от тук. Така. Имаме... глупости. Delete. Така. Skip. Така. Skip. Така. Device. Иска ни разрешение да ползва камерата. Веднага го намери. Ето, видяхте как стават нещата.
Юзера ще го смениме. Потвърждаваме, че сме прочели правилата им за поверителност и хопа. И вече сме готови. Казва ни номера на принтера, това е принтера и даже вече можем да си избереме какво да правим, само че първоначално ще трябва да калибрираме принтера. Веднага ни излиза тук какво може да си изпринтираме. Това сега го затварям. До принтирането най-малко трябва да сложим някакъв филамент. За целта аз какво ви показвах? Показвах ли ви? Показвах. Така, казваме старт. Така, по много това оживя. По всеки там форуми и други такива. Обясняват как това нещо отнема към 40 минути. Мисля да не прекалявам. И горе-долу с това нещо да поспрем тази част от това забавление. Сега да видим, поне да разположа филамента така както съм го купил. Казва, че го прави с 50 мм в секунда. Ето тук това пише. Не знам, вижда ли се? Моля ли го зумна? Зум! О, колко удобно да имаш зум. Само така му свикна на това как му е зума. Зума има тежката дума, така ли беше? Той се въртка, прави се някакви чудеса. Сега ще го върна назад. И мисля да се превключим малко на филамента. Сега докато се мъча с това устройство. Не, молите се. Така. Готово. Така, тези нещица ги събирам тук в едно от пликчетата. Което останало влиза тук, заедно с тези винчове. Това сега взима и всъщност изсканира цялата плоча. А това е Noise Cancellation, т.е. да може да ви намали шума. Не знам какво толкова му има на шума. Той в момента е безумно тих. Между време мога да ви покажа какво стана с ето тук. С влажността. Доста влажност генерираме. Беше 34%, не 35,6% като започнахме. Снимането вече е 45%. Проблемът е, че студиото е затворено. И да ви кажа честно, при 30 градуса вече 45% влажност, мога да ви кажа, че се усеща доста неприятно. Ето сега ще ви направим тур и студиото. Ето, тук имаме голям екран, малък екран с OBS. Това е
лаптопа, който се мъчи в момента да работи с OBS, но това е положението. Така. Прекрасен уред е този DJI Osmo Pocket 3. Истината е, че става все по-тих и по-тих. А това е на различните скорости. Да. Не странно. Интересното е, че на по-високите скорости е по-тиха машинката. Сега всичко това ще прибера ето в това по-голямо пликче, да не загубиме разни работи. При всички положения това ще трябва да се смаже. Филамента влиза. Това е стопче за филамента. Сега разбрахме. Така, в този джоб... Не, първо събирам тези нещица. Инструменти. Разни, най-разнообразни. Така. Това нещо. И какво прибрахме тук, че ще го завърта, все пак да знам какво сме прибрали. Force Creeper. Не ни казаха да слагаме допълнително. Явно това са за някои допълнителни принадлежности, които ние нямаме, защото не знам за какво да е. Дават ни 20 грама Bambu Lab Basic PLA. Какво може да се напечата човек за 20 грама? Не знам, но сега ще зареда шпулите и с това ще приключим записа, защото няма го чакаме това 40 минути да си прави чудесата. Това е едно тъмно сиво, което си купих. Тук имаме как да направим, да не правим много реклама, но това е. Това е червенко. Това е червенко. Но то отвънка е червено, бе. Добре. Твърда, че е съвместимо с принтерите на Bambu Lab. Така наречени бамбуци. Браво! Хората са написали, не го отваря от тази страна, аз точно от тази страна го отворих. Браво! Той да си запазиш пликчето. Стана ми ясно. Няма вече. Беше какво беше. Да напиша с по-големи букви. Или някой се научи да чете. Серия час. Хората си го направили културно, да може след това си го вакуумираш. Но да речем, че е един плик по-малко. Доколкото разбрах, това ето тук казва колко метра са останали. Това е много интересно, вижте. Нали? Метрите. Метри. Бре, какви звуци издава това?
Мгм. Видяхте ли какво прави? Това беше странно. А това, което се скребуца, е кучето. Не знам колко е сух филамента, но казано честно, не ми изглежда много сух. Това го сложихме на 4. Това е бялото. Бялото трябва да го сложим на 1. Се надяваме, че ще го отворим правилно. Така. Браво. Как хубаво го отворих. Така вече калибрацията ще свърши след 4 минути. Добре. Мисля едно да е бялото, каквото ще да ми разправят. Черно и сиво. Следно, че нямам ножица. Ето това трябва да си купа днес. Знаех си, че нещо съм добре да си купя. Ножица не си купих. Първото, което не го пропустихме. Първото. Ето го. Черно. Истината е, че ако има такива системи с по 40 филамента, ще ги ползваме всичките. И остана синьо или сиво е въпрос. Ще сложим сивото да го видим как е. Ето, дават пликче. Тези дават пликче. Ще сложим синьо. Тук сравняват вибрациите. Може би сега нищо не трябваше да правя с това, но нямам време да се занимавам с глупости. Сложим синичкото.
Лошото е, че точно от сайда, от който трябва да го отворите, той се вижда по-малко. И хората логично хващат другата страна. Даже давате ето тук, че така може. Така, ама вижте как го скъсах криво. Значи това не е вярно. Колко много неверни работи има тук. Ура! Нещо за млакна. Гъта за спа. Ако това го сложи наопаки тъй. Пусна си вентилатора. Прекрасно. При мен, че това е положението. Не знам какво се вижда. Ето това е. Добре. От мен е това. Няма кой да го чака, даже аз няма го чакам този принтер да се калибрира. Както се казва, пожелавам ви довиждане. Чакай да го видите малко какво прави. Ето е това прави. Там си почиства сополите. Апа, мери. Ах, тази мери. Сега просто ще запиша отделно видео за това как се инсталира тази система. Тази камера горката. Къде тук? Тъй. Ще кажа. Ето. Не знам защо така в очи в момента. Тук отстраним едно вентилаторче, ако го виждате. Много от блоговете виждате ли се? Това е вентилатор, който е охлаждащия. Много от разни влогъри и така нататък се оплакват, че когато се манипулира с главата, има опасност да се натисне вентилатора по време на работа. Респективно, хората се плашат, че ще го развалят. Затова обикновено печатат някакви специални тапички. Така. Тъй, това е от мен. Какво мога да кажа? Нищо хубаво не мога да кажа. За час и половина, даже час и 40 минути, успях да сътворя това. Със сигурност времето ще да е около час, ако не трябваше да места камерите. Тоест едни 20 минути загубихме от към камерите, но това е оправдание от моя страна. Нямам право да се оправдавам. Дано да е било интересно, едва ли. Даже на мен не ми е интересно. Но всъщност процесът е интересен. Какво ще се получи? Сега не е момента, но трябваше да проверим аджиба с каква карта върви това нещо. Тук има SD карта. Ето е. И тази SD карта е много интересно. В различните модели е различна. Има SanDisk, има Lexar. Обикновено е 32 гигабайтова карта. В нея стои софтуера. Тук също могат да се записват и проекти, които ще печатате. Защото
Не всичко може да мине през телефона или през таблета, както тук в нашия случай. Добре, от нас е това.